Здравейте, приятели! Добре дошли на вашия YouTube канал на Карусел Румъния. Днеска да ти покажа една украса за теб. А това украса да ти покажа е за тези подаръчета. Вау! Каква е красота! А от тук... Вау! Там с подаръчета на нова. Отгоре сяда Дядо Коледа и даже и чайта. Вау! Има геройчета в серията Спрънки. Вау! Има това маскот. Вау! Има и подаръче с усмичката. А в това... Вау! Много е красива! А от тук какво пише? Празнуваме заедно! Много е готината украса, но... Ето, вау! Каква е прекрасно джудже! Но... А от тук в полулея... Вау! Много е готина! Тавана... Вау! Много е готина! По телхата... Вау! Приятен ден!